Добре дошли в 24 Inc, платформата, която прави застраховките ви бързи, лесни и достъпни онлайн. Днес ще разберете как лесно да сключите застраховка автокаско. Тя гарантира защита за вашия автомобил и спокойствие за вас. Осигурява ви пълна сигурност във всякакви ситуации. За разлика от задължителната гражданска отговорност на МПС, застраховка автокаско покрива щети по вашия автомобил, независимо дали са причинени по ваша вина. Като за начало, изберете бутона Нова застраховка от горното меню. След това от падащото меню натиснете Застраховка автокаско и вече можете да продължите с попълването на офертата бързо, удобно и сигурно. Прикачете снимка на малкия талон на автомобила от линка Прикачете снимка или въведете ръчно регистрационен номер и номер на талон. В случай, че не разполагате с талон на автомобила, моля, използвайте менюто Данни за автомобила вдясно. За да преминете напред, е необходимо да се съгласите с начина, по който обработваме личните ви данни. Затова кликнете на бутона Съгласявам се. След като сте попълнили данните на МПС-то по един или по друг начин, моля изберете Продължи. Ако сте пропуснали да попълните някое поле от задължителните данни за МПС-то или сте въвели невярна информация, ще видите, че непопълнените, невярните полета ще се отсветят в червено. Молим ви да ги попълнете коректно. На тази стъпка въведете приблизителната стойност на вашето МПС по ваша преценка, средна пазарна цена или ако вече имате определена оценка от застрахователен експерт. На следващата стъпка попълвате данните за собственика, като физическо лице или като юридическо лице. Също така попълвате и допълнителни фактори, които определят цената на каското, като например дали МПС-то е с десен волан, за какво ползвате автомобила, за лични нужди, охранителен автомобил, дали е учебен автомобил, автомобил, който се отдава под наем, таксиметров автомобил и така нататък. На тази стъпка виждате всички оферти за застраховка автокаско от застрахователните компании, с които работи 24 Inc. Тук можете лесно да сравните цените и условията и да решите дали да платите наведнъж или да разсрочите сумата на 2 или на 4 вноски. А още по-добрата новина е, че с включването на застраховката получавате и бонус точки от програмата за лоялност на 24 Inc. Тези точки ще можете да използвате при изключването на следващата застраховка. С възможността да разсрочвате плащания и с програмата за лоялност 24 Inc. показва грижа за вас и за вашия бюджет. За да сме ви максимално полезни, сме ви предоставили филтър, с който можете да показвате офертите на страницата по най-ниска цена, предпочитан избор, брой покрития, официален сервис, доверен сервис и експертна оценка. От съседния филтър можете да филтрирате офертите по застрахователна сума. Имате възможност още сами да изберете как ще се отстраняват щетите по автомобила. 24 Inc. ви предлага 3 опции: ремонт в официален сервис на марката, в доверен сервис на застрахователя или по експертна оценка. Този избор ви дава гъвкавост и контрол, за да прецените кое е най-подходящо за вас и за вашия автомобил. Официалният сервис. При него се покриват разходите за ремонт на щети по МПС в сервис за официалния представител на съответната марка. При доверения сервис се покриват разходите за ремонт на щети в сервис, предоставен от списък с сервизи, с които застрахователите имат сключени договори.
Експертна оценка. Застрахователят изплаща обезщетение, чието размер се базира на експертна оценка за стойността на ремонта. Под всяка оферта на застраховател можете да видите подробно какво включва застраховката Автокаско. Тук в линка покрития са описани основните покрития, например щити, причинени при пътно-транспортно происшествие, пожар, експлозия или природни бедствия. Ще намерите информация за покритие при кражба на автомобила или при счупени стъкла, както и за възможности за допълнителни защити. Тези подробности ви помагат да сравните различните застрахователи и да изберете най-подходящото покритие според вашите нужди. Всичко е представено ясно и прозрачно, за да знаете точно за какво плащате и каква защита получавате. В случай, че решите да получите повече подробна информация за застраховката Каско, моля, отидете на линка Подробна информация. От подробната информация ще разберете защо сключвате Каско, колко време отнема сключването на застраховката, защо да се доверите на 24 инс, териториалния обхват на Каско и ще се запознаете с документите, които са свързани с застраховката. Отляво имате поле, от което можете да добавите покрития, които са важни за вас, като ударна вълна, стачки, локаути, механична повреда, доброволна злополука на лицата в МПС, автоасистент България, разширено покритие, ремонт в чужбина и други. След като изберете покритията, натиснете Запазване. Под полето за избор на покрития има други три блока: данни на МПС, данни на собственика, допълнителни фактори, определящи цената на Каско. В тях вие виждате параметрите на застраховката на вашия автомобил, които сте попълнили до момента. В случай, че забележите, че сте объркали определена информация, можете да влезете в режим на корекция от плюсчето, на който и да е от трите блока. Когато вече сте избрали най-подходящата за вас оферта от към цена и покрития, е време за стъпката да поръчате застраховката Каско онлайн. Достатъчно е само да натиснете бутона "Поръчай онлайн" и да попълните след това нужните данни. Процесът е също толкова бърз, лесен и изцяло онлайн, както беше до сега. След успешното плащане ще получите застрахователната полица директно на имейла си. Преди да попълните новите искани данни, за да приключите застраховката, имате възможност да прегледате още веднъж предоставената информация за автомобила ви досега. Попълните имейла, на който по-късно искате да получите цялата документация, свързана с включването на застраховка Автокаско. Посочете датата, от която искате да влезе в сила застраховката Автокаско. Имайте предвид, че застраховката влиза в сила след извършване на оглед и заснемане на автомобила от страна на застрахователя. При подновяване на застраховката в същата застрахователна компания, без да има прекъсване на покритието, не се изискват оглед и заснемане на автомобила. Изберете как да ни предоставите данните за вашето МПС от регистрационния талон. Единият вариант е да ни прикачите снимка на малък талон или снимка на голям талон директно на екрана. Вторият вариант е да ни изпратите снимка на талона по Viber и третият вариант е да ни изпратите сканирано копие на талона на имейл адрес info@maimunka24ins.bg. Лесно е, нали? Продължаваме. В настоящият екран въвеждате необходимите данни за автомобила, например броя ключове, дали автомобилът е бил обект на кражба или палеж, или дали има монтирана газова уредба. Тези въпроси са стандартна част от процеса и помагат на застрахователната компания да изготви точните условия за вашата полица. Виждате крайната цена на застраховката,
и с натискане на бутона "Продължи" преминавате към следващата стъпка. Остава да попълните данните за собственика от регистрационния талон. Обърнете внимание, че има две отметки, че застраховащия съвпада с собственика на МПС-то по талон и че обичайният водач, упълномощеният водач или лизингополучателят съвпадат с собственика. На финалната стъпка, на която избирате начин на плащане и начин на доставка, можете да посочите промокод, ако притежавате такъв, за да ви се начисли отстъпка. На същата стъпка можете да се възползвате от програмата за лоялност на 24inch. Изберете колко от бонус точките си ще използвате за сключването на настоящата застраховка. Почти сте готови. Изберете само начин на доставка на застраховката и се съгласете с общите условия на продукта, с договора на възлагане и възможността да ползваме вашия имейл за целите на застраховането. Поздравления! Вие успешно заявихте своята застраховка Автокаско. На финалния екран получавате потвърждение за подадената заявка. С това процесът е напълно завършен, бързо, лесно и изцяло онлайн. И не забравяйте, с включването на тази застраховка вече имате събрани бонус точки от програмата за лоялност на 24inch. Можете да ги използвате при следваща застраховка. Така, вие получавате не само сигурност и защита за автомобила си, но и допълнителна стойност за бъдещите си застраховки.